Здравейте! Обявен е жълт код на готовност след извънредно заседание на консултативния съвет по сигурност. Засилените мерки са заради атентата в Берлин преди 10 дни. Природният газ поскъпва с близо 5% от 1 януари 2017 година. Цената на тока и парното остават непроменени. САЩ депортира 35 руски дипломати поради нарушение в правилата за дипломатическа дейност. Тези и още новини четете на Информа.